Първо да изкажа така моето удовлетворение, че Община Вършец ще изпълнява проекта заедно с Община Пирот, защото ние знаем, че Община Пирот изпълнява доста успешно проекти в трансграничната програма. До сега ние сме работили само с Община Сокобаня. Имаме вече реализирани проекти, които са доста успешни и на ниво община, и на ниво неправителствени организации, като две общини, които са туристически дестинации. Но сега имаме възможността да направим сериозен инфраструктурен проект, който ще се отрази на развитието на двете общини. Нашата община не е голяма, 9000 жители. За съжаление сме близо до София, обезлюдява се и по някакъв начин трябва да задържим нашите млади хора. По тази причина, за да можем да развличаме, да правим живота им по-интересен, правим ледена парзалка, която като заложено по проект беше само 200 квадратни метра. Сега правим промяна, с която искаме управляващия орган да ни разреши ледената парзалка да бъде от 300 квадратни метра, което да позволи нейното по-спокойно използване, възможността евентуално в бъдеще да се развие една школа за фигурно парзалене, детска школа, разбира се. Освен това ще построим велоалея, която е около 2 км и половина. Тя ще свърже град Вършец с един от хубавите ни квартали. Ще позволи, освен на децата и населението на град Вършец, да бъде ползвана и от туристите, които са наброяват вече около 35-40 хиляди на година. Искаме да разнообразим нашия туристически продукт и освен за хората, които живеят в общината, да направим все по-интересно пребиваването на гостите в града ни.